Организацията, към която ни насочват Митко и Валери, се казва Българска национална федерация по метал детектинг. В интернет членовете й се определят като търсачи, избягвайки упорито думата иманяри. Регистрирана в съда след ожесточени спорове между тях и експерти от Културното министерство. Нейният председател е Илия Илиев, по данни на МВР, разследван за незаконно притежание на археологически ценности. На среща в Ловеч нашето поставено лице предлага оферта на Илиев да осигури гласовете на федерацията от цялата страна, но се оказва, че е закъснял. Тя вече е ангажирана от друга партия. Но алтернатива бяхме и на парламентарните заедно и сега на местните. Справка в листите показва, че думите на Илиев са истина. Оказа се, че той самият е кандидат за общински съветник от партията на Николай Цонев. Цяла България им помагам, като им давам хора. Като направихме разбивката, заедно с Цонев и другите предизборни неща, се основно, че някъде около 3000 души са наши. Според наши източници в МВР, целта на организацията е да изкара свои хора на политическата сцена, за да предизвика промени в Закона за културно-историческото наследство, с които да легализира дейността си. Тук е чрез тази организация, която представлявам, се опитаме и по някакъв начин да се вардим и да се браним. Ето това е. От Нова алтернатива отговориха, че никога не са купували гласове за изборите и че не поддържат никакви отношения с иманяри. Пред BTV Илиев обясни, че Митко и Валери от Видин не са членове на федерацията. Двамата обаче на своите